Затворете очи. Постепенно и бавно започнете да отпускате тялото. Започвайки от върха на главата, надолу, чак до пръстите на краката и стъпалата. Вдишвайте, издишвайте и се отпускайте. Поканете в свещеният храм на сърцето си Висшият си аз. Поканете Твореца, Бога, Богинята Майка и всичките им светли висши проявления. Поканете ангелите от Божествения свят, учителите на любовта, звездното семейство, и всички светли същества и сили, които е нужно да са с нас тук и сега и да ни подкрепят в този медитативен сеанс. Връзката с световете, с Вселената и сътворението е свързана с втората ни чакра. В нея е удоволствието и красотата на живота. Този енергиен център отразява как се чувстваме и как нашите чувства са свързани с живота ни. Същността на сакралната чакра е движението и трансформацията. Имаме нужда от промяна, защото да живееш означава да се променяш, да израстваш и да се развиваш. Но съпротивата срещу това е заложена чрез програми и страх от промяна, страх от трансформация, развитие и преходност. Страха от части подхранва и страха ни от свещените енергии в техните най-силни проявления. Творческата божествена енергия, енергията на сътворението, се пробужда в свещеният лотос на сакралният ни енергиен център. Енергията в сакралната ни чакра дават усещане за божествен нежен поток и вдъхновение. Нектара на живота е в тази чакра. Когато тя е здрава, балансирана и в изначалното си божествено структурно състояние,
енергиите в нея се задвижват. Светът около нас изглежда красив, чист и цветен. Когато изпитваме удоволствие от каквото и да е било, независимо дали е красив изгрев или залез, усмивка, поглед или пък нежни това и докосване, ние усещаме енергията на сакралната чакра. Дори когато усещаме емоционална или физическа връзка с други хора, синхронизирайки се с тях на всички нива, това чувство също е свързано с свещените енергии във втора чакра. Желанието за единство е една от енергиите на сакралната чакра, а сексуалната енергия е едно от нейните проявления. Именно чрез нея взаимодействаме със света. Желанието за усещането за красота от гледки, звуци, места, преживявания и много други е проява на свещената енергия. Енергията на първа чакра носи стабилност и сигурност, а енергията на втора чакра е движение навън, движение отвътре към света. Свещената божествена енергия са клоните на дървото, които се простират към слънцето. Понякога се люшкат от вятъра. Корените му отиват дълбоко в земята, създавайки стабилност, сигурност и основа. Важно и нужно е да има хармония и баланс. Защото, например, едно дърво с тежка и голяма корона, имащ слаби корени, няма да оцелее при една буря. А пък едно дърво без корона и клони няма да може да приеме необходимата слънчева светлина и енергия, за да оцелее. Няма да цъфти и да дава плодове. За това е нужен баланса и единството на земна и небесна енергия и обединението небе, земя. Растежът, израстването, процъфтяването и разцветът идват чрез раждането, още една от енергиите на сакрална чакра. И за да осъзнаем и разберем, това е нужно да погледнем раждането отвъд физическото ниво. Раждайки дете, ставаме портал на живота. Чрез нас на света идва едно божествено същество, което се сътворява чрез мъжа и жената в тяло.
Но след като е преминал акта на самото раждане, малкият човек се превръща в себе си. Така се появяват всички форми на живот в творението. Независимо дали става дума за дете, картина, книга, за звезди, галактики, планети и вселени. Когато създаваме, ние създаваме нещо в себе си и го отдаваме на света. Поставете ръцете си в областта на долната част на корема и направете няколко дълбоки вдишвания и издишвания. Вижте и си представете в областта на таза голям, блестящ, сияен лотос, нежен и наситен кихлибарен цвят. Лотосът е обърнат нагоре, като голяма купа върху долната част на тялото ви. Заявете своето намерение, че се свързвате с енергията на свещеният лотос в областта на втората ви чакра. Фокусирайте се в неговото сияние. Слейте се с неговата енергия и останете няколко минути в това състояние. Вижте как лотосът се разширява, разцъфтява с все повече и повече венчелистчета. И красивото му божествено сияние преминава през различни нюанси от кехлибарено през оранжево
и златно сияние. Усещайте енергията на лотоса. Тя е лека, топла, плавна, движеща се, сияйна и женствена. Можем да усещате вътрешно люлеене и движението на енергията в сакралната ви чакра. Чакрата се изпълва с животворна светлина. Разширява се. Нежната кихлибарена енергия осветява, изцелява и трансформира блокажите, имплантите и тъмните енергийни отпечатъци от сакралната ви чакра. Сега сияйната светлина от таза ви се спуска надолу през първият и енергиен център, коренната чакра, през опашната кост, през краката и се влива в земята. Почувствайте и вижте как лъчи от кехлибарена, златна и оранжева светлина от свещеният божествен лотос се издигат нагоре и започват
да изпълват цялото ви тяло и всички останали чакри. Светлината тече през вас. Изпълва ви, издига се до коронната ви чакра и излиза през нея. Усещайте кехлибарената светлина от свещеният лотос, как се разпространява тялото ви. Отпуснете се и осъзнато си позволете да плувате този нежен, вдъхновяващ, страстен и творчески божествен енергиен поток. Останете в това състояние няколко минути, като се фокусирате в свещеният кехлибарен лотос в областта на таза ви и в неговата сияйна, изцеляваща и даваща живот светлина. Благодарете на себе си, на Твореца, на Бога и на Богинята Майка и на всичките им светли висши проявления. Благодарете на ангелите от Божествения свят,
Благодарете на учителите на любовта. Благодарете на звездното си семейство и на всички светли същества, които бяха тук и сега с нас. И когато сте готови, отворете очи.